Министър Симеон Дянков запали свеж в правешкия манастир Свети Теодор Тирон и бе приятно изненадан, че стопанинът на манастира, архимандрит Йоан, е добре запознат с неговото мнение за световната криза и прогнозите му, че трудният преход за България ще бъде още една година, след което ще се усети оживлението в икономиката. В езиковата гимназия министър Дянков разговаря с директорките на езиковата гимназия и основното училище. Преди месеци община Правец внесе искане във финансовото министерство да бъде отпусната целева субсидия от 800 000 лева за спешен ремонт на сградата на училището. Най-голяма е нуждата от ремонт на покрива, тъй като следите от течовете могат да се видят навсякъде. От ремонт се нуждаят още плувния басейн и физкултурния салон. Министър Дянков пожела да влезе в една от класните стаи по време на час. Той лично поздрави учениците от немската паралелка. Две са възможностите за финансиране ремонта на училището. Единият начин е целевата субсидия от финансовото министерство. Вторият е да се кандидатира с проект по европейски програми. В Правец обаче се надяват на Министерството на финансите, тъй като ако получат целева субсидия, ще спестят много време и ремонтът ще бъде извършен по-бързо. Инициатор за визитата на финансовия министър в община Правец е областният управител Красимир Живков. Целта е да се запознае на първо място с региона, с проблемите и с успехите. Затова от сутрита имахме възможност да посетим не един или два обекта. След малкото ще дойде кметът на Ботевград, за да поговорим и за проблемите на Ботевград, предимно да акцентираме за финансовото състояние на болницата, а така също и да бъде завършена от амбициозните задачи, именно завършването на старческия дом, дома за възрастни хора в Ботевград. Аз съм убеден, че въпреки кризата, въпреки рецесията, министър трябва да е запознат. Да е запознат с това какви процеси се случват в българските общини и каква е ролята на местната власт. Убеден съм, че процесите ще продължават и занапред. И съобразявайки с общинският план за всяка една община, с областния план за развитие до 2013 година, ние трябва да даваме максимум от себе си, максимум да дава местната власт и разбира се да се кандидатства по европейските програми, а така също и за някои целеви средства, които са така с приоритетно значение. Спортният директор на Лукао Сашо Везенков посрещна финансовия министър в спортния комплекс на Правец. Тази година комплексът ще се увеличи с още едно съоръжение – стадион и нова лекоатлетическа писта, която ще бъде уникална, а финансирането е по проекта за трансгранично сътрудничество с сръбския град Пирот. Строежът на новия стадион вече е започнал и се очаква да бъде готов до октомври тази година. На 8 октомври, господин министър, трябва горе да се играе квалификация България-Хърватска, европейска за юноши до 19 години. Това бе първото посещение на вицепремиера и финансов министър Симеон Дянков в нашия регион.